Сега, госпожа Огнянова, вие сте наред като експерт да кажете, има ли основания в този случай полицията да разследва и да привиква блогъри за този тип информация на техните страници? На мен ми се иска да започна с нещо по-общо. За мен основният акцент е другаде. Основният акцент не е в блоговете, а в това. Как МВР се отнася към критичната реакция на една публична политика, политиката за Странджа. Да, тази критична реакция се появява в интернет, тя се появява в блоговете, но това е само среда. Това е един втори план. Всъщност основното е как се реагира на словото. Може да бъде в интернет, може да не бъде в интернет. Има различни протести и МВР решава да ограничи тази критична реакция. За мен това е тревожник. Един от аргументите, между другото, на така, което се появи в блогосферата е, че в полицията са му казали, на Мишел, поправим ако бъркам, че журналистите няма да бъдат разследвани за същите тези писания и съобщаване за протести, защото те се ползват по друг тип защита. Значи, ако трябва да съм точен, в неформален разговор между мен и следователя, той сподели, че за полицията е много по-трудно, би било много по-трудно да предяви някакви обвинения към журналистите, защото техните медии ги пазят. Но аз, като обикновен човек, като човек, който пише самостоятелно, като автор в моя блог, като независим автор, нямам същата защита и за това, вероятно, това може да бъде една от причините, защо в този момент има... повикан точно ти. Да, и на мен са представени такива предупреждения, макар че ето тук също има материали, Дневник и много други официални медии също са изнасяли информация за бъдещи протести в същите неофициални. Така ли е, доцент Огнянова? Наистина ли журналистите могат да пишат нещо пък? За мен това е несериозно. Несериозни са ред неща. Както че се прави логическа връзка между блок, камъни и тухли, така и това, че тези, които изразяват критична реакция срещу властта, могат да бъдат разделени на обикновени хора, журналисти и блогъри. Да, вярно е, че в някои страни има традиция дългогодишна журналистите да имат особени привилегии по силата на това, че те информират хората. Има такива страни, ограниченията не се отнасят изрично за журналистите. И когато се появяват блогърите, тогава възниква правен казус в страни като Франция, Съединените щати. Дали блогърите се ползват от привилегиите на журналистите? Съда казва да, ползват се. Съда казва, за мен не е важно дали едно лице има труден договор с медия или не. За мен е важно дали то изнася обществено значима информация. Тоест, дори в тези страни с традиции има съдебни решения, които разпростират статуса на журналистите върху блогърите. В България работата не е такава. Тук нямаме такива традиции. Тук нямаме особено правно основание да разделяме журналисти, хора по трудов договор с медии, от блогъри. И да не говорим пък за обикновени хора. Така че за мен е абсолютно несериозно да не се гледа какво казваш, а да се гледа кой говори. Но това е един стар подход. В България много често се гледа кой говори, а не какво казва. И ако се върна на идеята за протестите, някак си МВР се опитва да приложи тактики офлайн, ако мога така да кажа, към едни протести онлайн, а тези тактики вече не са адекватни. Ако имаме един протест, една демонстрация, там да речем имаме ръководител, както е в случая с Пирогов, и там по отношение на този ръководител може да се приложи нещо като дискредитиране, да се извадят записи, а тук няма нито събрани хора на едно място, нито тухли, нито камъни, нито дори ръководител. Имаме един Михаил, който не е извършил нищо. Добре, прекъсвам ви само за момент. Така, една невидима заплаха са българите, както слушам доцент Огнянова. Някои от нас сме видими, очевидно, защото... Да, показахте се в края на краищата. Йовка, ти като човек от 4 години, който така кръжи с блогосферата. Как коментираш тази ситуация? Значи аз лично съм свидетел, че реакцията е взривоопасна. Буквално вчера колко 200 коментара имаше, сигурно изразяващи са причастност с твоя случай. Коментарите с едно, аз тук нося справка само за уикенда, понеже случая стана ясен в петък. Само за уикенда има 78 публикации в блогосферата, и то от най-активните блогъри, които коментират
не с коментар, а с статия при себе си, какво се е случило и защо това не трябва да се случва. Защо не трябва да се случва с две изречения? Аз съм тук, въпреки че принципно не съм нито особено активен в протестите за Странджа, нито имам някаква конкретна релация с Мишел, с него се запознах с нощи, за да можем поне физически да се запознаваме преди да дойдем в студиото. Иначе се познаваме отдавна виртуално, никога не се бяхме виждали. И аз съм тук, за да кажа, че това не е негов проблем. Това е проблем на всички нас, блогърите, които имаме право да пишем каквото искаме, без да нарушаваме законите, разбира се, за което си носим своята отговорност. Имаме право да търсим информация, имаме право да я препубликуваме. В смисъл, ние сме нормални човешки същества, ние сме гилдия, подобна на журналистите, защото аз такава реакция, която видях в блогосферата, не съм виждал и при журналистите, честно казано. И нещо друго, МВР не може да направи по-лоша услуга на себе си, обединявайки тази активна, разумна, интелигентна маса с идеи. Едно общество, което в момента в активната си възраст иска да твори и да променя тази държава, да го настрои срещу себе си. За съжаление, това е и тенденция, защото тя продължава от няколко години насам. И тя се проектира и върху управлението на държавата. Понеже това управление, вместо да използва потенциал интелекта на тези хора, това управление на практика не си говори с тях. И това, само още да довърша, проблемът не е негов, проблемът е на блогосферата, проблемът е на блогърите, проблемът е на вас, журналистите и проблемът е на всички българи. Да, каза го, мисля, че и Нели Огнянова в това, че се действа с остарели методи към една ново явление за България специално, все още ново, като блогосферата. Ти като журналист какво мислиш? Защото по света отдавна блоговете се ползват като едни много пълноценни информационни канали. Големите медии имат свои блогове. Предизборните кампании блоговете играят много сериозна роля. Там никой не ги поставя под някакво съмнение. Разбира се, в България тенденцията е в тази посока и тенденцията няма как да бъде спряна, защото това е като следствие от информационните технологии, от развитието им. И така, ако позволите, тъй като Конституцията ми дава право да тълкувам свободно какво се случва, аз какво виждам в това явление? Виждам явен опит за сплашване от страна на МВР, на хората, които пишат и свободно заявяват гражданската си позиция в интернет. Защото тези хора са много по-бързо се организират, интелигентни са, млади са и евентуално в тях виждат някаква опасност. Добре, само ще вметна един пример. Миналата година така в един форум БГ Мама се зароди спонтанно идеята за организация на младите майки и за спонтанни протести пред парламента. По същата логика, можеше и тогава някои от тях да бъдат привикани, нали? Те не са никаква... Очевидно не са сторили опасни с количките. И въпросът за това ви казах, че е принципен, защото това може да се случи утре на един журналист. И то се е случвало. Знаем, ако трябва да припомням, бяха вадени избирателно досиета на журналисти, бяха затваряни устите на журналисти, да припомня журналистката от БНР в Русе, която зададе неудобен въпрос и на другия ден беше на косвеното уволнение. Няма да ги припомням, не съм тук за това. Искам да кажа, че това утре може да се случи на всеки един човек, който публикува в интернет и заявява гражданската си позиция, дори офлайн, дори не само онлайн. Затова въпросите са към министъра и към защо го правят управляващите и в крайна сметка имат ли право? Последни думи от госпожа Огнянова. Чухте тук всички коментари. Вчера стана ясно и, че се е изпратено официално писмо от видни блогъри до Европейския комисар по правата на човека. Наистина застрашена ли е свободата на словото? Говори се даже блогърите да се организират защита на тази свобода, което само по себе си е оксиморон. Аз смятам, че това, което се случва, си е напълно редно. Когато някой чувства опасност и когато той чувства застрашено правото си на критична реакция, той трябва да действа точно така. И не случайно Йовко и другите гости казаха, че те действат в рамките на закона. Наистина аз много харесвам тази общност, защото наистина тя е изключително добре образована. Те си дават сметка за това, че всичко трябва да бъде абсолютно законно. Но това е перспективата пред България. Тези млади хора. И който не го е разбрал, допуска голяма грешка. Това е, впрочем, поредица от грешки, ако се обърнем назад. Защото това, което в момента се извършва по отношение на блоговете, преди това се извършваше по отношение на някои нови мерки за интернет. Изобщо интернет е едно пространство, в което МВР действа, бих казала, непредпазливо. И това е изключително сериозна грешка. Благодаря ви за този коментар. Благодаря и на вас за това, че излязохте в светло и казахте своята позиция в защита на това всеки да може да мисли и да казва. Ние сме непрекъснато на светло онлайн. Да. Благодаря ви. Сега останете с Ива, но преди това